Ало? Ало? Ало, Маре? Се оправяш? Мито дома ли те? Ими ги те питах за да Вера от Колешино. Малеко Вера. Па надолу ти Венера, момичката. На момичка де, За Вера от Колешино. Аха. Мажена ли е, те питах, това? Разведена. 2 пъти разведена. Чек да се запиша. Чек да видим тетрадка тук. Чек сега да видим. Забрава се, Маре. Не са 1 и 2. Едно време се памна. Чеки да запишем тук. Вера от Колешино. 2 пъти разведена. Аха. Маре, а деца има ли? Нема. Морялова да не е. Белки мой Мирчо, кя се в то се. Милка на Баткотикиро, мажена ли е? Не. Отима? Ева. Мара на Баткотиперо? Нема жена. На факултет. Ева. Каков? Да не е за докторка? Слушай, Маре, дай бе да найдеме за Мирчо мой некоя жена. Домакинка. Белки 5-та среќа ќе опрямо у живот. Белки 5-та среќа ќе опрямо у живот. До 3 села имам фора. Има сите села да ги увърнам. Дека крајте се стройката. Маре, айбе да поминам на едно кафенце. С тетрадката право. Немаш, не си за мала плата. И ми шо ке чинаш. Ай, ке пишеме, ай, ке те се явам. Ай, чао. Лудава маровска работа. Се са нема. Оди тама абсъздан. Неми ти швейцарски чоколад, неми ти швейцарски кафина. Всичко от пиле млеко. На Фейсбук де там чекиране, де унам чекиране. Аман. Нема ли за тай мой Мирче аз да си найдам некоя женичка? Поски ми са фатате. Ама, додек найдам зор треба да видам. Я из 2 тетрадкичка имам аз. Мирчо! Забравих. Мирчо! Айде да ядаш! Айде фасолю си излади! Айде веки, аз съм гладна!